Колкото за вас помазанието, което сте приели от Него, Той остава във вас и няма нужда някой да ви учи за това. Колкото за вас помазанието, което сте приели от Него, Той остава във вас и няма нужда някой да ви учи за това. Последно време хората ще бъдат себелюбиви, а много от тях горделиви. Едни ще кажат Исус е тук, а други ще кажат, че не е там. Водете се по духа. Последно време хората ще бъдат себелюбиви, а много от тях горделиви. Едни ще кажат Исус е тук, а други ще кажат, че не е там. Водете се по духа. Колкото за вас помазанието, което сте приели от Него, Той остава във вас и няма нужда някой да ви учи за това. Колкото за вас помазанието, което сте приели от Него, Той остава във вас и няма нужда някой да ви учи за това. Последно време хората ще бъдат себелюбиви, а много от тях горделиви. Едни ще кажат Исус е тук, а други ще кажат, че не е там. Водете се по духа. Последно време хората ще бъдат себелюбиви, а много от тях горделиви. Едни ще кажат Исус е тук, а други ще кажат, че не е там. Водете се по духа. Последно време хората ще бъдат себелюбиви, а много от тях горделиви. Едни ще кажат Исус е тук, а други ще кажат, че не е там. Водете се по духа. Последно време хората ще бъдат себелюбиви,